Психологията казва, че хората без приятели често са неразбрани. Те не са счупени, не са антисоциални и не са се провалили. Просто мозъкът им работи по начин, който прави обикновения социален живот изтощителен, повърхностен или напълно ненужен. Ако от дълго време нямате приятели, зад това стоят реални психологически причини. Ето 5 от тях. Първо, нулева толерантност към фалшиви хора. Вероятно не понасяте хора, които носят маски, клюкарстват или манипулират. Предпочитате да сте напълно сами, отколкото да търпите плитки разговори с някой, който просто играе роля. Вие държите кръга си малък не защото сте антисоциални, а за да защитите вътрешния си мир. Второ, предпочитате дълбочината пред бройката. Вие не избягвате хората, избягвате повърхностните контакти. Мразите празните приказки и разговорите за времето. Търсите истинска субстанция. Искате да говорите за идеи, за психология, за смисъла на живота. Затова избирате самотата, докато не откриете нещо истинско. Трето, мозъкът ви се нуждае от повече време за възстановяване. Някои хора имат по-чувствителна нервна система. Докато екстровертите се зареждат от хората, на вас всяко общуване ви струва енергия. Вие обработвате емоциите и детайлите много по-дълбоко, затова след социален контакт имате нужда от пълна изолация, за да презаредите. Четвърто, вие сте изключително независими. Не се нуждаете от чуждо одобрение, за да се чувствате добре. Можете сами да се забавлявате, да решавате проблемите си и да намирате комфорт в собствения си ум. Стандартите ви са много високи и не допускате всеки в личното си пространство. Това често изглежда като дистанцираност, но всъщност е сила. Пето. Миналото ви е научило да бъдете предпазливи. Често хората с малко приятели са преживели предателство или са били обградени от грешните хора. Психологията показва, че щом доверието бъде счупено, мозъкът става защитен. Изградили сте висок праг на доверие, който другите трябва да прескочат, за да ги допуснете до себе си. В заключение, ако имате малко приятели, нищо ви няма. Това просто означава, че умът ви работи различно, с повече осъзнатост, дълбочина и по-високи стандарти. Понякога хората с най-силни умове вървят сами за известно време. Абонирайте се за канала, ако искате още видеа, които обясняват човешката психология.